София има някакъв много ускорен, особено ускорен живот. Усета за живот е по-интензивен. Значи, едно от любимите места е да се кача над Драгалевци по пътя за Водениците, наобратно. Се вижда София отгоре. Нощем особено, тя свети като жарава отдолу. И е много приятно като емоция да го гледаш просто. Интересна е нощ на София. Къде скандали, къде работи. И мръсна, и прашна, и страшна. София не мога да си представя, че бих могъл да живея в друг град. София през нощта е София на софиянци. Ваш късмет. Ще отърва секция от форцепс. Не знам. Какво родихте? Мъж. Ето пишеш, пиша. Какво става? Падна ли плацентата? Не. Валя, много бързо искам тук да се подготви жената за екстракция на плацентата, защото кърви. Обикновено тези работи стават винаги през нощта. Винаги съм се питала, защо децата не се раждат само през деня.